Здравейте, приятели! Нова анкета беше проведена сред българските граждани дали са доволни от заплатата си, месечните си възнаграждения и какво да кажем, 99.9% от депутатите са доволни от месечните си възнаграждения, които възлизат на около 8000 основна заплата, плюс участие в други комисии, горе-долу около 30 хиляди на човек на месец. А вие, шматки, се радвайте на средната месечна заплата за България, която е 2000 лева, но никой не я взима. Приятен ден и успех от мене, благнете си още, забавлявайте се, мислете, че новата 2025 година ще ви донесе успех, пари и късмет и здраве и благоденствие, но не се надявайте да стане, защото ще бъде същата мизерна като 2024 и вие ще сте същите мижитурки. Приятен ден, успех от мен, щастливо детство и мечти и пак вярвайте, че България ще стане Швейцария на Балканите. Това няма как да стане с тези управляващи, които лапкат вашата годишна заплата за един месец от тяхния живот. Приятен ден! Моля, разпространяйте, шервайте, лайквайте и съскрабвайте, приятели, да се забавляваме още. Чао и успех от мен!